Лиска. Смята се, че столицата е създадена при Хана Спарух между 681 и 701 година. Мястото, на което е изградена столицата, не е било избрано случайно. Разположено в равнина и заобиколено от склонове на съседните плата. Прабългарите избрали това място поради благоприятните условия за скотовътство. Първоначалният дворцов комплекс на Плиска бил ограден с крепостна стена, а в полето около нея възникнали селищата на обикновеното население. Към края на 8 век и началото на 9 век дървените постройки били заменени с каменни. Счита се, че най-напред е била изградена голямата каменна стена – Крумовият дворец. През 1811 година византийският император Никифор опожарил столицата. Преустройството на дворцовия център било завършено през царуването на Умуртаг 814 година 831 година. Нова тронна зала била изградена на мястото на опожарения Крумов дворец. Дворцовият център бил ограден с каменна стена, а жилищните и стопанските сгради с висока туглена стена. Приемането на християнството през 1864 година при княз Борис I, управлявал от 852 до 889 година, променя и столицата Плиска. Езичните храмове са преустроени в християнски. Строят се нови храмове, измежду които най-внушителна е голямата базилика, от която могат да се видят останки и до днес. През 1889 година княз Борис се оттеглил в манастир, предавайки управлението на първородния си син Владимир Расате. Той обаче опитал да възстанови старата езическа вяра и заради това бил хвърлен в тъмница и ослепен. След това Плиска губи административно-политическото си значение и се развива предимно като стопански център. Опадъкът на града започва след голямото нашествие на печенегите. От 1048 година до 1049 година.